Не подлежи на истина. То няма в него аргументацията научната. Мила от една година следи всичките чужди медицински сериозни сайтове и даже мисля, че тя ще разкаже подробно за медицинската част, как е структурирана и заведена, за да бъде ясно защо медицината по никакъв начин не потвърждава това, което на нас ежедневно ни се говори. Говори се в цяла Европа, но има държави примерно в света, които не знаят за COVID. Още по-интересно е, ето сега в Зимбабве бяха наши познати, върнаха се от Танзания. Забранено е да се говори за COVID. Това са държави, които само преди 5 години, Кения е съседна там, още държави имаше в Азия и в Африка, които преди 5 години живяха това сега, което ние в Европа изживяваме. Вакцинация, заразяване. Онзи ден една журналистка публикува, българска журналистка в Фейсбука си, сина вакцинира с една от трите видове, няма да казваме с коя, има 40 градуса температура, не знам си кой ден. Значи това се е правило преди 5 години в Африка и Азия, изгонени с ЕЗО и Бил Гейтс като филантроп, който финансира създаването на ваксините, изгонени са от двата континента, сега са в Европа. И при нас виждаме как се повтаря нещо, което 2017 се случва някъде. Но те пък сега там не искат да чуват за неговите ваксини. И всеки казва, нали, конспирация, той си казва, че ги е финансирал, тези трите, които в момента и ние ползваме. Той си казва, 10 милиарда инвестирам, има интервюта с него, в неговия сайт публикации, ние оттам черпиме публицистиката, която аз, нали, подбирах, докато Мила се занимаваше с медицинските изследвания, с проучванията, които се водят още от март започнаха интересни публикации. Да включим и Мила в разговора. Мила.